Здравейте, приятели на SkyPoint! Днес ще ви покажа какво се случва или какво не се случва, вие сами ще прецените, на строителната площадка, част от трасето на автомагистрала Русе-Велико Търново. Както знаете, в момента се изгражда или е паузиран, не е много ясно, частта, която е обход на Бяла и е част от лот 2. Заедно с дрона се намираме на пътния възел на Ценово, където, както виждате в момента в кадър, той е трасиран, премахнат е хумусния слой, но все още няма никаква друга активна работа. Тук няма никаква промяна спрямо предния репортаж, който съм ви показвал. Затова бързо ще премина напред, като превъртам набързо кадрите, защото тук в тази част природата е започнала дори да си взема наобратно трасето, което беше разчистено. Не навсякъде, но на определени места се вижда, че тревата се връща. Тук има места, където все пак мисля, че е работено и е допоразчиствано, но не е сериозно. Тук в кадър се вижда дори и един басейн до гората. Надявам се няма да си остане такъв и ще започнат да работят, да полагат основните слоеве на магистралата, А, Б и така нататък. Тук в тази част не виждам да е правило нещо друго след последния репортаж, който ви показах преди около месец. Прескачваме бързо напред. Между другото, обърнете внимание каква красота е в ляво и в дясно. Тук и на предния репортаж беше много красиво и този път също природата не изненадва. Дано да не изненадва толкова много и строителите, защото тук по спомен имаше някакви проблемни почви, които скоро се надявам да изчистят. Виждате, че тук в ляво са се натрупали тази земна маса, защо не знам, едва ли ще я ползват и се надявам да не я, след като не ми изглежда много подходяща. Скачваме от хълм на хълм и достигаме до мястото, където последно имаше строителна техника. Ето тук предния път имам чувство, че просто са изчакали да се преберат тогава с дрона и са спрели да работят. Аз честно казвам, не мога да видя нещо, което да са правили след това. Въпреки това, забележите, че малко по-напред се вижда, че има строителна техника и в момента се работи, което е обнадеждаващо, защото се преценявах, че това ще бъде един репортаж, който дори нямаше смисъл да ви показвам. Но за щастие се опровергах и тук все пак в средата на този участък се работи. Има строителна техника и работят по изграждането на този виадукт. Виждате как са започнали да си трасират. Има и много техника, има и работници, които работят. Това много ме изненада, защото по другата част на обекта нямаше нито работници, нито техника. Ще завъртя наобратно само за секунда, за да ви покажа какъв е терен, защото дрон не си личи много добре всъщност какво дере тук трябва да се преодолее и защо всъщност се изгражда въпросното пътно съоръжение. Тук има една пилотарка, с която са започнали да копаят и вече са направили много пилоти. Сега ще мина отново върху тази част от трасето, за да ви покажа, че всъщност пилот машината дори и в момента работи. Има и много пилоти, които са направени точно зад нея. Не съм сигурен точно какъв тип ще бъде съоръжението тук и как ще ги изграждат. Може би ще ги обединят с тези, може би ще ги използват, за да ги изградят колони нагоре. Това ще видим, надявам се, скоро в следващите репортажи. След виждате докъде достига въпросното съоръжение, докъде има изградени пилоти, което може да ви даде представа колко дълго и съответно колко високо ще бъде това съоръжение. Според мен ще бъде много интересно. Един ден, като минаваме по него, това няма да се личи, но в момента може да придобиете представа всъщност какво сериозно съоръжение ще бъде то. Тук този хълм ми се струва, че трябва да бъде премахнат в голяма си част и тук да има голям изкоп, но виждате и в момента, че почвите просто се разтичат, въпросните льосови почви, които създават проблеми. Тук също не е работено и отново имам чувство, че са изчакали просто да пребера предния път дрона и са прибрали техниката, която макар и малко я имаше по обекта, вече са започнали някакви древни свличания на почта, което хищ не е добре, те първо има да укрепват. Ще видим как и какви решения ще използват за това. От тук нататък равната дунска равнина, която както виждате никак не е равна, но все пак от тук нататък нещата стават сравнително по-лесни за строителите, няма толкова много хълмове, които да трябва да се преодоляват. Следващото съоръжение, което виждате в кадър, е селско-стопански подлез. Отново са си натрупали някаква земна маса тук, която са изкопали от тук и там по трасето и отиваме към последния
пътен възел, който ще се изгражда на този участък, който ще бъде временен, поне докато не се продължи в посока Велико Търново, а там все още мисля, че няма избран изпълнител, няма и информация какво точно ще се прави. Ето един поглед на обратно, за да видите и каква огромна планина трябва да се преодолее, а напред се вижда и също следващото дере, което се получава ето тук. Отдалече, т.е. отблизко не си личат много тези неща, но като се погледне в перспектива, просто става ясно колко много има да се натрупва тук, за да може да се изравни и да се прилича това нещо на магистрала. Ето го и самия пътен възел, където предния път имаше поне няколко багера, няколко камиона, а в момента няма абсолютно нищо. Строителната техника е струпана тук в дясно и според мен не е мърдала в последния един месец. Абсолютно никаква промяна не виждам тук, а не виждам и проблем да се работят. Тук имат да изграждат пътен възел тип тромпет с надлез, който ще прави връзката с сегашния път към Бяла и към гара Бяла. Един поглед и малко по-отвисоко, за да видите терена. Малко е изкривена картината, но мисля, че ви дава представа какво трябва да се получи тук и до къде да стига. Ето го и временния път, който ще направи връзка с вече съществуващия път, за да може този участък, когато бъде готов, да бъде използван, макар и само като обход на град Бяла. Въпросният проблем на участък, който свържа с Кръгово и стават много катастрофи. Благодаря, че изгледахте това видео, надявам се да ви бе интересно. Ако това е така, запишете се за канала, за да получавате нотификации при следващите видеа. До следващото видео!